more and more they feel like blanks and all these rappers get upset. My team. И здравейте, хора, аз съм Реджи, тук с мен е Фозен Лудака, пак играем. Се разбива ми на моста. Maybe it was the eagle. И започва леко по леко да полага те пушки. О, той уреже, сега ще му измърчваш тук. Къщата взема за малко. Не видях, че е димка. За колкото ли за граната? Къде ме разбира, гледай! Безум, нали? Аз ако бях се слушал ти, нали ти? Това популете. Айде, не, не! Ааа, не, не!
Cadê esse? Ah, cadê esse? Não é culpa do spray. Vocês precisam do... Vem, se caixa de spray precisamos do... Тя е точно пред краката му. Ама ти се скашни го. Ето. Ей, аз презареждах да не е честно. Има кръп, бягай, и са на едно място. Ами аз не съм такъв. Какво е това, дето влезам? А, де е влезам? Нещо. Não gosta de ter que fechar na prova. Ai. Да на този път да те чува добре. Защото го направих на драйвер. Оп, къде ми... О, не! Давай, почвай! Иди се, иди Коста. И как точно мене хвана? Здрам се смиле. Айде! Няма момента, хапи, е без моето е. О! Гледаме, мови. Хлоза. Де! Кого би е? О, не ти е страши! Педалчето! Е, там за тези са крия. Хаке, мамка му, хаке! Ай, ще го видим колко и как сега ще го правим. Къде си? Нека си. Дай ба! Членикс. Майто и мой да е Алекс, бе. Ти можеш да е Алекс, не съм. Ти е бой, как ми взе чак от там, бе?
is ball, let them know. I can feel the transformation. I don't wanna change, but part of me just wants to make